Здравейте, здравейте! Аз съм доктор Кикиморов. Занимавам се в областта на денталната хирургия. Мога да ви уверя, че при мен смъртните случаи са много малко. Имам филиал в Сочи. Там, нали, знаете, ставаше дума за едни имоти. Набирам клиенти като личен лекар. Казах ви, много малко смъртни случаи има при мен. Особено такива пациенти набирам, които са останали без личен лекар, т.е. по подразбиране такива, на които е починал, умрял личният им лекар. Благодаря за вниманието.